Първата българска училищна и обществена библиотека е създадена към първото българско светско училище в Габрово. Тя била предназначена да е в помощ на учебния процес и същевременно да обслужва с книги и списания местното грамотно население. Тази библиотека е уредена по идея на Васил Априлов. Той и неговия търговец Никола Палаузов в Одеса решават да отделят от доходите всяка година по 2000 гроша от 1832. Парите са предназначени за подготовката на учител, строежа на сграда на училището и за закупуване на учебни пособия за училището. През 1835 година училището е построено и започва работа. Първи преподавател в него е Неофит Рилски. Непосредствено след откриването на училището Васил Априлов изпраща географски карти, глобуси, христоматии, всеобщи истории. Той завещава на училището и своята лична библиотека, в която са първите български учебници, исторически трудове, речници, разговорници, книги по география, икономика, художествена литература, периодика и така нататък. С това дарение броят на книгите в Габровското училище надхвърля 2000. Освен това, тя притежава и 1064 тома периодични издания. Книгите били подредени по отрасли на знанието: история и география, словесност, езикознание, естествознание, математика, философия и религия. Училищната библиотека се помещава в обща стая, библиотекарят бил учител. В неговите задължения влизало да записва книгите в кондиката, в инвентарната книга, да изработва каталог, да раздава, да подрежда и да съхранява книгите. Заетите книги се записвали в тефтер. Библиотеки се създават и към училищата, към всички богати търговски и занаятчийски средища на Възраждането: Копривщица, Казанлък, Трявна, Елена, Сопот, Панагюрище, Търново, Котел, Пазарджик, София. По-големи фондове между 1000 и 2000 имали библиотеките в Габрово, Калофер, Лом, Панагюрище и София. Останалите училищни библиотеки са имали беден фонд от 100 до 200 книги. Фондовете на училищните библиотеки са състояли предимно от книги на български и руски език и периодични издания. Освен това, имало и учебници за изучаване на основните западни езици, речници и художествена литература на западни класически автори. Всяка училищна библиотека е обслужвала учениците и местното население. Първите български читалища възникват през 1856 г. в Свищов януари месец, в Лом май и в Шумен юли. Освен библиотечно обслужване, още в самото начало в тях се организират лекции и театрални постановки. По фонд и уредба читалищните библиотеки имат много сходни черти с училищните. Те са общо достъпни и се издържат предимно от дарения. Читалищата се ръководят от настоятелствата, като един от членовете им е избиран за библиотекар. Първите читалищни библиотеки се помещават в частни къщи, в кафенето или в училищни стаи. Постепенно те обогатяват фондовете си и разнообразяват дейността си. От освобождението до Първата световна война броят на читалищата достига 1000, а до края на Втората световна война 3000. Но едва 20% от издръжката им се поема от държавата. Останалите средства са от собствени приходи и от дарения. През 1927 г. се приема първият закон за читалищата. Първата българска училищна и обществена библиотека е създадена към първото